Никой няма да обърне внимание на един ластик. И никой няма да хареса един ластик. Най-важното е да имаш неща, които другите никога няма да пускат да ти вземат. Но преди това трябва да разбереш какво искат да имат другите. Напипаш дръжката на вратата, завиваш надясно, вървиш още малко, отваряш се за малко едното око, пускаш водата. Ако много ми се спи, мога и без да си отварям очите да стигна тоалетната. Всеки може да се научи да върви с затворени очи, както слепите могат, ако много му се спи. Добро утро, деца, време да ставаме. Най-хубавата сутрин от живота си нямам намерение да си бъркам в устата. Да се обличам и обличам на сглавници или да чакам Валю и Жеко да ми върнат гребена. В моя най-хубав ден от живота ми сигурно ще карам влак. Трябват ти батерии, волт и половина. Влака потегля втори коловът за Сливен. Всички от итерата в Драгдалово се качиха. При проверка на билетите показвайте си ученическите карти. Социално-педагогически интернат означава за деца, които родителите им не могат да ги издържат и нямат майки и бащи. Това училище не е за деца, които нямат родители. Трябва да идваме на училище, да ни издържат, възпитават ни, дават ни обувки, като се скъсат. Ядем сутрин, обед, вечер. И сестра ми Ганка учи в интерната. Хайде. Какво има заради ми? Какво? Какво има заради ми? Чао! Той да се спряваш! Аз съм Иван. На 13 години съм. Като стана на 16 и не повтарям в един и същи клас, ще ме местят в друг интернат. Само голямото междучасие ще ходите до магазина. Ясно ли е? Учителите най-ги е страх да ни крадем или просим в селото, защото сме излагали интерната и ги е страх да не ги накажат и тях. Дайте учебниците, Иване! Айде ставаме! Ето! Стай! Лапка! Дед го изгазах на директорката, дето с една запалка запали една дъска
Викаше горе училището, горе. Кой викаше? Той Дачо викаше, да не съм викала аз. Но ти за какво трябва да казваш? Госпожата сама ще го види, ма. После, като те набият, плачеш. Си мълчиш и готово. Сестра ми Ганка по-трудно свикна. Тя още се сърди нашите, като нямат пари. Вика, крие ти ги лъжите. Голями нати. Като се разсърди за нещо, може да не спи цяла седмица. Аз не вярвам, защото после спи в часовете. Но възпитателите вика, че не може да спи от нерви. Натискай малко, не? Учителите ми казаха още един път, ако слезе Рошева, ще я пострижат 0 номер. Ще стане Годжи. Пак ще ги измете, то не боли. Казай спри малко. Спри. Ето деца, сервирайте. Кое? Ще има им мляко, да. Съвсем обяд. Благодарим. Културните хора се хранят тихо и свалят шапките в стола, Иване. Да. Вчера най-чиста беше първата маса. Да видим днес кое ще бъде. Мисля, че Лилия е най-красивото момиче. Аз никога не говоря направо с момичетата. Пращам някой момиче да я каже. Той на нея е Валю и каза, че е харесвам. Не знам как ще продължи тая връзка. По някакъв път се закачат двамата. Бият се, гонят се. Той ги гони, с Лилия се гонят. Трябва да си имаш свои лични пари. Може да си имаш пари, за които знаят другите момчета. И харчите за сладки работи, за цигари, за кафета. Да те проджобят големите, не съжаляваш много. Обаче ти трябват и тайни пари, за да можеш да се прибереш вкъщи. Ако нямаш свои пари, може да стоиш тук чак до лятната ваканция. Пак той като има не ни да. Кой? Рус. Бояко. Абе, той ходи с братовчетка ми. Гаджета. С братовчетка ми ходи. Ама с нощи С къса хлеб. И той заради ти ми дава, защото с братовчетка ми той ходи. И зато и от мене не крий. Всяко момче в интерната си има скривалище. Никой не си крие нещата в стаята. Най-добре е да ги заровиш някъде. Слагаш ги, например, в найлонова трубичка. После в още една. Завързваш ги хубаво да не влиза вода и ги зараваш. Картиците си правят най-хубавите скривалища. Могат да прекопаят цели тунели и могат да ги свържат с тунелите на другите картици, а те са с други тунели. И така никой няма да разбере колко голяма стана държавата на картиците. Можеш да си направиш скривалище под кората на дърветата. Идват едни малки червечета. Издълбават едни малки дупчици и заживяват под кората на топ. Смучат от дървесния сок и растат с дърветата без никой да знае. Гледам всеки ден, се навърташ покрай мен. Гледам всеки ден, се навърташ покрай мен. Гледам всеки ден, се навърташ покрай мен. Колко стола има? 3, 6. 2 са заети. И още 2. На тия столове са мама и татко. Ти кое място ще се избереш? Ето тук, този стол. Тук по средата. Да. Защо? Да може
Ако съм седнал на този стол, няма да мога да виждам добре майка ми. Пък като съм седнал, ако съм седнал тук, пък няма да може да виждам добре баща ми, зато избирам средата, да може да не се върта много, да ги виждам по-добре. Тя разбрах, че има... Разликата между учител и възпитател е, че едните ни преподават до обед, а възпитателите спят тук. Гледат за инциденти, гасят телевизора или ако някой плаче. Чакате в поето, а който получава, тръпът прикакате Силвия. Айде! На нас спи, някакъв спи. Аз плача само вечер, никой да не разбере. Като ми стане мъчно за майка и татко, тогава плача. Не знам дали другите деца плачат. Вале, кой за таболе? Ето като един кътник. Има дупка. Има дупка в зъба си. Знам, че има дупка. От кога таболе? Той всеки път ме заболява, ама все ме минава. Искаш да кажа нещо на майка? Кажи да кажа ли нещо на майка? Да, много чувствително и даже от сутринта до вечерта да оставя сама, пак така се разсърди. Не е свикнала да стои сама и да няма някой от близките покрай нея. И зато и се натъжи. Толкова много и... Нещо. Все едно с нощ ме будат в сърцето. Нещо такова сме в момента. Има една реклама по телевизията. Една жена иска да я качат на стоп и си показва гърдите и после пишат кафе на зърна. Или пък две коли се състезават на един път. Едната се отклонява, минава по едни пясъци, цели държави минава и континенти и стига до ръба на една скала. И после казва, че двигател е бил като на Формула 1. Аз само си измислих една реклама за една космическа станция. През стъклото се показват пала на извънземни. Обаче космонавтите вътре изобщо не им обръщат внимание, защото се кефят на някаква супер компютърна игра. И през това време извънземните им взривяват станцията. Обаче на космонавтите им няма нищо, защото са телепортирали в играта. Минали са на друго ниво. Според мен е най-добрата професия дърводелец. С първата ми заплата ще се опитам да намеря жилище. Ако няма да мога да живея при моите хора и ще се опитам да си намеря жилище. И след това и нататъка ще го обзавеждам. То за обзавеждането ще стане от повечето ще дървен материала. Ще обиколя малко градовете.
Дето казват другите хора, че Мерцедесите и БМВ-тата били по-мощни, аз не ми трябва на мен много мощна кола. Мен ми трябва кола да се предвижвам, не да правя състезания. Които градове ходя, в тях градове там, ако има море, тъй, шида. Ще постоя малко, пак ще тръгна. И тъй. Но се видим, че имам дрова. Като много издържа. Нека се паднеш. Ще я палиш за пецката, Ваня? Трябва да я запаля, то студено. Пет деца имам. Едното е 73-то набор, един е 75-ти, 82-та, 89-та и 90-та. Всичките ми са зращи. От до. И петте деца виждат. Аз не съм наследствена и мъжа ми не е наследствена, обаче децата не са от един брак. Децата са от два брака. Той ми имаш, но че не мога да им помагам с пари, с средства. Работа няма откъде да се вземат. На едни пенсии, те едни малки пенсии, 70-80 лева пенсия, и пенсия ли? Има страни, дето получават по 600-700-800 лева пенсия. Направо човек да се чуди кой край да лови. Големите деца няма да ме изоставят, и те ще пораснат, и те ще ми помагат. Но каква е файдата, като нямаме зрение, като не виждам какво можем да направим и ние слепите. Освен да седим като куха риба в стаиче. – 25 години от ослепяването. Талибанката тука ли е? Тук е. Талибанката тука ли е? Тук е. Може да хванем в момента. Тук се кри от хората. Хруста е път лъвото отсюда. До тебе долу, до тебе. Добре. До тебе долу, къде е за тебе? Като лиш мога да я хвани. Може да я хванеш? Хвани я. Комплекс за живеене на слепи. Държавно общежитие за слепи хора. Като наше интернатно за възрастни. Майка и татко си са налесли в тази стая още през роди маса сестра ми. На етажа има още 18 семейства. Всички са слепи. Като се правя само за мен, само се го. Аз стори храна да науча. Чакай, бе! Отцъкна лампата, ма! Пълно! Един човек тук е, той кой ще се постригва такова общежитието някой, ти се знаела. Всеки хора трябва да има някой бръснарен тук, той без бръснар не може. Нали го виждаш косата как е. Той въшките ще му задат. Той се вижда. Те не виждат, ама аз ако съм добър мастор, трябва да ги направя хубаво. Иначе не мога да ги взема тъй гътен парите. Като не мога да го построя хубаво, и да не почва за дъраята. Щели да го изядат въшките.
понякога съжалявам баща ми, че така го подиграват. Ако той беше колкото мене, щях да го размажа от бой. 28 години има. Охо, стаж голям. Една година не е поспих, моля. Още при една година може. Не е една година, 6 месеца. 6 месеца. На 20 годишно гледай, без какво хубаво стана. О, Боже. Въобще ми, малко да ми аз ще на млад, да може да харесват другите булки. Мале мила. То там град Дива Индия. Някой личи оттам скъсе. Скъсе го дай го. Дай се. Готово цялата работа. Майка ми долу-горе знае какво представлявам, но баща ми нито ме е виждал като бебе, нито по-голям, нито и сега. Не ме е виждал и не знае какво представлявам. Ако не са те, няма иначе къде другаде да ида. Ако не бяха слепи, щяха да имат работа и щяхме да имат пари, нямаше да сме в такъв интернат. Татко ми каза за ластик. Каза, никой няма да обърне внимание на един ластик и затова никой няма да ти го вземе.